Сега ние къде една черна кола заяви надясно, видяли преди малко? Там сме надясно. Ще оставим... От тук къде ми? Да, ще оставим ученичката и после ние ще направим обратен завой. Да, тук сме надясно. Така хубаво да гледаме вход и изход, пропускаме всички участници и отляво и отдясно. Скоростта е добра. Как е? Оп, задната гума мина на тротуара, нищо. Да, малко по-широчък завой трябваше да направиш. Тук по средата на пътя да спрем, леко вдясно само, че да може да се отвори вратата. Да, леко, не много, не много, не много, не много. Много отиде надясно. Прекаляваш. Виж, няма смисъл. Лекичко само, да. Айде, чао, ще се видим. Много поздрави. Тази седалка само малко те така. Няма проблема, ма виж. Нямаше нужда толкова много да отиваш надясно. Нали? Да. Така. Добре ли? Да. Добре, айде тук ще направим обратен завой наляво. Да. Ей, тук обратен завой наляво. По-широк го направи, за да може, Добре. ако дойде някой, да може да му остави място. Ние все вдясно ще гледаме да се.